Здравейте, скъпи приятели! Много малко време остана до началото на новия световен шампионат във Формула 1, до Гран При на Австралия. Вашите въпроси стават все повече. Естествено е, че в центъра на вниманието е евентуалното представяне на всеки един от отборите в започващият нов световен шампионат, като господин Харизанов ме пита за моя цялостен коментар за представянето на отборите в предсезонните тестове, какво да очакваме в първият старт за сезона, кой е с най-големи шансове. Общо взето, темата, която вълнува в малка или по-голяма степен всички ни е поставена в така обектива на вниманието ни. В много голяма степен, след онова, което видяхме на последните тестове в Бахрейн, може да се каже, че предимството вероятно на страната на екипа на Мерцедес, на екипа на Уилямс, малко по-малка степен Макларан, Ферари. Общо взето мисля, че говорихме за това и в така предишни отговори на вашите въпроси. Картината в началото на шампионата след тестовете изглежда именно по този начин построена. Ферари с малко по-ограничени възможности, вероятно като скорост, като движение в бърза обиколка, една, но може би с по-добри възможности за игра до някаква степен с консумацията на гориво. Един много интересен факт е, например, този, че върху волана на Заубер има превключвател за режимите на двигателя с 12 степени. Можете да си представите колко сложно ще бъде контролирането на работата на двигателя, на консумацията на гориво, на използването на всички допълнителни системи към двигателя в хода на състезанието. Последната информация е, че със сигурност, вероятно, като максимална мощност двигателя Мерцедес превъзхожда всички останали, макар да се цитират различни числа, 75 конски сили повече от Ферари, 120 конски сили повече от Рено. Едва ли това са коректни данни, тъй като никой не знае какво има като стойности при неговите съперници и каквито и звукови анализи да се правят. Нещата са твърде неясни, особено тази година, с огромното значение на периферните системи извън двигателя. Ники Лаудо бе изключително откровен обаче в последната седмица, като заяви, че двигателя на Мерцедес е около 580 конски сили, на което Хелмут Марко каза, че в Red Bull и техните партньори от Renault биха могли само да мечтаят за подобни цифри, но пак казвам, всичко това е в един конкретен момент. Шампионатът ще бъде много интересен, защото ще има страшно много промени в техниката в хода на всяко едно състезание. Ще се подобрява работата на всеки един от компонентите в задвижващите системи и на връзките между тях. А пък и пилотите ще свикват се повече с това как да контролират нещата. Има и такъв въпрос за това дали ще включват състезателите ERS, цялата група от агрегати около двигателя с бутон, както беше в миналия световен шампионат, или всичко това ще става по електронен път. Всичко това ще става по електронен път. Пилота обаче все пак ще има на разположение бутон, с който ще може да използва реално целия капацитет на задвижващата си система, но само в момент, в който трябва да изпревари свой съперник. Естествено, пак в рамките на тези 33,3 секунди в хода на обиколката. А като цяло ще трябва да се стреми по-скоро към едно темпо и към една консумация на гориво, които да му позволят да завърши състезанието. Много интересна наистина е техниката на управление на автомобилите, различно от всичко, което сме наблюдавали до сега, и ще има много елементи, с които не сме се сблъсквали. Да, въпросът е на Христо Пашев или Пачев, не знам как точно ще управляват състезателите своите системи KERS или KERS посредством бутон, или по какъв начин. Да, ще има такъв бутон, но няма да го натискат така, както беше в шампионатите до миналата година. По електронен път
компютъра ще решава в кой момент каква енергия да използва, колко да вземе от керса, колко енергия от мотор-генераторната група, свързана с турбото, да се прехвърли към батериите или пък да се върне към турбото, за да го запази в обороти. Всичко това ще се случва в хода на всяка една обиколка, според ситуацията, според движението на автомобила. Имаше въпрос за brake-by-wire. Brake-by-wire има приблизително същото управление, пък като при него силата на притискане на дисковете към спирачките ще се контролира в зависимост от това колко нужда от генериране на енергията имат батериите, тъй че много сложно става и колата ще реагира по различен начин при една и съща команда от страна на пилота. Такъв е и следващия въпрос, който е на Бранимир Минчев. Каква е реално разликата в управлението на новите болиди? Райконен и Алонсо твърдят, че не е голяма, а другите мнения са диаметрално противоположни. Наистина е така. Алонсо и Райконен бяха най-пестеливи в определянето на новия начин на управление спрямо онова, което имаше до миналия сезон, като затова мисля, че стана дума в последния ни брой. Всичко това е свързано с спецификата при управлението на Ферари, което реално е с така вероятно най-близки характеристики и по отношение на притискане, и по отношение на използване на някои други системи до автомобилите от предишната ера в Формула 1. Скока при останалите е много голям. Говорихме за максимални мощности и за това, че наистина Мерцедес вероятно са с най-голямата максимална мощност на самия двигател с вътрешно горене, но при тях пък има проблеми с гъвкавостта на двигателя. При Ферари има малко по-добър баланс. Най-добрата гъвкавост имаха двигателите на Рено до миналия сезон. И това също има своето значение. Много елементи има, които сега пилотите ще следят и които не бяха в обект на тяхното внимание до миналата година. А иначе да, Алонсо, така бях свидетел, като каза, че дори в някаква степен колите може и по-лесно да се карат, защото скоростта в големи участъци от пистата беше поне в Херес значително по-ниска от тази в миналото. Натоварванията върху тялото му бяха значително по-малки. Чисто физически карането в някаква степен стана по-лесно. Но като управление на процесите, пилота ще има много по-сложни, по-интересни задачи и от изключително значение ще бъде комуникацията с бокса, защото с те 12 степени на превключвателя за различните смеси и начини на работа на задвижващата система, нещата стават страшно, страшно сложни. Служете към тази информация необходимостта от това да се внимава страшно много с състоянието на гумите, с това, че постоянно ще трябва отново да се променя усилието на спирачките на предния и на задния мост, спрямо състоянието на гумите от една страна и спрямо изискванията пак на задвижващата система. Огромен проблем, например, е този, че всъщност пилотите не могат да използват още целият капацитет на задвижващите си системи, на двигатели с вътрешно горене, както и на цялата съпътстваща техника, защото въртящия момент почти двойно по-голям е в момента в сравнение с този през миналата година. Ако се включи целият капацитет на задвижващата система при натискане на педала на гъста, автомобил просто става абсолютно неконтролируем. Затова трябва да се свалят малко всички режими и да, Рено трябвало да използват около 30% само от работата на своите системи за акумулиране на топлината и на кинетичната енергия в Бахрейн. Но и Мерцедес и Ферари не са използвали 100%. Просто всичко е много далеч още от възможностите на техниката и на правилата. Следващия въпрос е на Юрий Динков, който ме пита конкретно какъв е бил проблема на Рено
и на Red Bull и Vettel и дали можем да очакваме те да потънат в класирането. Със сигурност началото на шампионата няма да е онова, което те имаха в предишните години, дори тогава, когато имаха проблеми. Очевидно, много сериозни и различни неприятности има в използването и в връзките между отделните компоненти на задвижващата система на Рено, което е странно, защото те започнаха подготовката си съвсем навреме. Единственото обяснение, което до някъде дават част от специалистите за това, защо се получи при тях така недостатъчно добра хармония между автомобил, задвижваща система, както и между компонентите вътре в нея, е свързано с това, че Рено, за разлика от Ферари, от Мерцедес, няма все пак 100% свой отбор, няма същата възможност директно да изгражда шасито около задвижващата си система и обратно, задвижващата система да е в пълна хармония с шасито. Естествено, че отново в центъра на вниманието е Нюи. Нюи е крайно недоволен. Аз видях и просто бях свидетел на това как той изрази доста остро своето неодобрение, например, на факта, че според новите правила батериите имат точно определено място под резервуара на автомобила, а не би могъл той да ги разположи така, както той смята за добре. Примерно в миналото, когато той работеше и с по-малки батерии, мисля, че голяма част от вас изпомнят, че KERS системата на Red Bull беше далеч по-слаба от онази при останалите отбори, не работеше с позволените от правилата конски сили, а с приблизително 2/3 от тях, но той играеше и компенсираше всичко това с перфектна аеродинамика. Сега е ограничен в много отношения, ако приемам, че обаче пак тесната задна част на колата е някаква причина за проблемите. Все пак това не може да обясни невъзможността, примерно при работата на брейк балар да се достави достатъчно енергия в батериите или грешките в софтуера. Много неща са, които бяха причина за забавянето на екипа на Red Bull по време на предсезонната подготовка тази година. Със сигурност ще продължим да ги коментираме, ще излизат и още и още детайли. С това се разделяме и с тази група ваши въпроси. Ще се видим отново скоро. Благодаря за вниманието.